السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. za sebe si казва, че той е в бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам, в духовността, морал, знанието и за вярата да стане по-добра, той прави договор. И в тази епоха, когато Бог ни е благословил с благодат на МТА и програмите на джамата и събранията и най-повече за бейт, който световен бейт, МТА и по интернет, и милиони ахмади участват. Затова всеки онзи ахмади, който е роден ахмади, или той е направил бейт, е влязъл в Ахмадия джамат, той не може да каже, че ние не знаем за договора за бейт. И ако има нужда, това е за че ние след бейт да знаем какви са нещата свързани с това и да винаги договор за бейт да бъде пред нас. И ако ние в условията за бейт и за особено за морала и само ще гледаме тези условия, тогава нашия морал и характер и отношения в обществото и за работа и за бизнес и ежедневен, който има търговия и в семейството, отношения с семейството и в тях всичките ще има много хубаво неща и ще има развитие. Но много от нас има такива, които са много далече от този морал. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, както иска да гледа на нас в това отношение за условията бейт, той обръща нашето внимание към тези неща. Ще ви разказвам няколко, например, че да не лъжете, да не отнасяте с жестокост и да пазите от да крадете. И когато има зли желания, да пазите себе си. И на света и особено на мусулманите,
заради своите зали женания със своите ръце или език няма да дадем вреда, няма да се гордем. Ще се бъдем праведни и винаги да бъдем хубави неща и да вземаме хубави неща и да прекараме своя живот така. И винаги опитваме да дадем хубави неща на другите хора. Ние ако ще се обърнем внимание към тези неща, както ви казах, ние за нашия морал ще стане по-хубав и ще имаме добър характер, а не само ще има нашия характер ще стане по-добър, но ще вземаме най-високо място в това. Но ако ще гледаме, че в нас има много хора такива, които въпреки че правиха договор за бейт, но не подчиняват тези условия. Докато ние няма да вървим по този път в себе си, където ние, ятвайки своите права или вземайки себе си в болка и да покажем добър морал и характер, ние с много сила казваме, че наистина тези добър морал ние трябва да показваме на другите. И онзи, който не прави така, той е ясток. Той върши ястоко нещо. Но когато направо ние имаме такава изпитание, повече от нас забравят този характер и морал. Ако се нуждаят, тогава представят своите неща така неправилно, че в тях няма истина. И те приближават до лъжа. Да вземат своето право, понякога те вършат ястоки неща, понякога те измамят и представят лъжливи свидетели. И ако не с ръцете, тогава много с езика си да вземат да изпълняват своя цел, дават болка на другите. Не показват самирение, а представят, те показват гордостта. И понякога и те показват гордостта малко или повече. Аз гледах, че в системата на каза, аз гледах няколко неща, да не показват истината или лъжа, да вземат правото си. Те показват инат, че се очудвам гледайки това. В бизнеса не правят основа на истината. Те се обръщат внимание да вземат нещата за себе си. И против това, те, които имат адвокати, двете страни, те да показват, че те са професионални и да показват, че те имат право. Така те лъжат, който е наистина измама и лъжа. Дали те са нещата за вземане или даване, или където има кафга между мъж и жена, или другите неща. Заради тези адвокати, те правят така. И Ахмадите адвокати трябва. И така и двете страни, че
че винаги да изпълняват договора за бед и да се страхуват от Бога и това да бъде над техните неща. И наистина то е, че тогава има кафга, когато или направо или с неправо хората обвиняват един на друг и не мислят добро за другите. По това време един вярващ трябва, че да не прави кафга или да се кара и да не показва инат заради радостта на Бога. Той да се навежда и се умърква и в системата на джамата или в каза да отиде или и да опитва, че ние сме братия помежду си. Ние тези, които не правили неща или които са правилно или неправилни неща, обвинения, махайки тези неща помежду си, ще живеем с обич и така ще прекарваме своя живот. Но и онзи, който има право, ако двете страни имат показват инат, тогава е системата на джамаат или каза, или е в съда, в държавата. И колко те ще опитват да бъдат справедливи, но няма да има съвършено справедливост. След един съд те отиват в другия съд и онзи един група, който отива в каза, там ако решават 5 съди, пак и понякога той не, който трябва да дава право на другия, той не дава право. Той не показва или пишат на мен, че ние вършите жестоки неща с нас, вие трябва да гледате тези неща. И тези обвинения не свършат никога. Наистина това, както ви казах, че това е само заради инат и за гордостта има. Ако за кафките искаме да ги свършим, тогава да изоставим ината си. И понякога да свършат тези кафки, ако има право да вземе, и човек да даде улеснява на другия човек да вземе този право. И понякога той изостави няколко част от своето право. И какво учи Бог, за това на Бог казва, и ако някой има проблеми, трябва да улеснявате за него, когато той ще има пари. Ако ще прощавате и раздавате своите заеми, тогава то по-добре. И може би да знаете, че вие също, когато ще имате проблеми. И най-повече това, че Бог в много неща той прощава на нас. И онзи Бог, който е всемогъщ, то ако той ще накаже на нас в нашите неща, тогава ние нямаме спасение. И за това, че ние за един друг да показваме мекостта и да улесняваме работата. Това е основният заповед в ежедневния живот, в бизнеса и търговия, и където вземат заем и раздават. Винаги трябва да помните тези неща. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също той много пъти посветва на вярващите, че вие в света за милост и за милосърдие да работите, тогава на небето Бог ще бъде милостив с вас.
И иначе ние винаги трябва да помним, че Бог ще вземе тези неща. И ако само Бог решава с право, тогава много трудно ще стане. Затова за милостта за Бога и да вземаме прошка от Бога, тогава в света ни нашите отношения да улесняваме работата и да бъдем меки с другите, а не с жестокост и с строго да показваме. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, онези хора, които вземат найм, той каза, че да бъдете меки с онези, които, ако ще бъдете меки, тогава ще има благословието на Бога и севаб. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че онзи човек ще иска да вземе заем от някой и ако той да свърши времето, дава повече време на него и всеки ден, който това е садка за него. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям на едно място каза, че садка и раздаване пари пази на хората от проблемите и изпитанията. Затова то колко хубава е тази търговия. На своя брат да улеснявате, така ще вземете награда от Бога и много проблеми и изпитания Бог ще пази от тези изпитания. И затова малка добрина Бог не изостави никога. И ако ние Коран Карим ще помним това най-скъпо съкъпия съвет и ще гледаме думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава ще има мира в обществото. Няма да има неспокойствие. Няма да вземат много време тези кафги. И онзи офиси, които работят за справедливостта, те няма да вземат много време за тези неща, те ще харчат това време за други работи. И каза също, но каза е само за тази работа да решава тези проблеми, но ако в решения да приемете двете страни, ще бъдат меки, тогава няма да вземат тези неща много време. И заради едно нещо има много, тези неща вземат много време, другите неща имат проблеми. И онези страни, които отиват в каза или в съдите и дават пари на адвокатите, те ще спестяват тези пари. Понякога такава инат показват, че те показват, те вземат вреда, но казват, че съдия да решава само за нас. Както ви казах, че те пишат на мен някои групи, че вие трябва да гледате тези неща. Ако няма да има инат и гордост, тогава моето време за тези лоши неща да спестявам време за това. Аз гледайки тези неща, когато давам отговор на страните, групите, но ако няма този отговор, както те желаят, те пак те показват инат и стоят там, че не, ние сме на право място. И този инат, че решение да бъде за нас и че няма да дадем, улесняваме на другата група нищо. Въпреки че пиша на ясно с гордостта и над третия, четвъртия месец те пишат писмо, че ние написахме за Машедърме, ние сме направо. Гледайте пак това решение и да дадете на нашия право. Аз не казвам, че съдите решават 100% направо, но 85% те са направо. И тези свидетели, които и другите показват, гледайки на тях, те са направо. Ако има грешка там,
тогава не може да казваме, че намерението не е добро. Те решават с добро намерение тези неща. И ако че една страна мисли, че той има право за това, но решението е против него, тогава на каза или на съдия не трябва да обвинявате. Някои хора има навик, винаги обвиняват. Те с истината решават. Ако в някакво решение има някакви съмнения и на едната страна, че има съмнение в решението, че на неговата жалба, аз гледам тези неща, но както ви казах, че всичките решения, повече решения са правилни и само не мислейки право, и те правят съмнение в своите сърца. Затова пазете себе си от лошо мислене. Лошо мислене отваря новия път за проблемите. В нещата в каза системата на съдия в джамата или за има там за бизнеса или за семейството и във всяко нещо има там нещата за парите да вземат или дават, където хакмер няколко неща да вземете в кавгите на мъж и жена и в където търговия има там повече има за парите. Там има кавгите тези парите и онзи, който трябва да улеснява, да дадете време и на всяко време малко или повече това трябва да има. В проблемите на семейните проблеми, където да вземат парите за хакмехер, зестра или да вземат или да дават парите, там има това в семейните проблеми, например, както ви казах, дават зестра и това е един вид заем, който човек мъж трябва да даде, но понякога от страната на момичета те казват, че той да даде повече хакмехер и това е, че той трябва да даде този пари на жена си, мъж. Но на другото място страната на момичета те казват, повече трябва да има хакмер и така да на момчето да се навежда и той не може да даде тези пари. И другата страна не само няма това, има проблеми, той няма възможност да даде тези пари. И когато каза, гледайки на момчето, ако решава, че по-малко хакмер той ще даде, тогава другата страна има кафга. И където има да вземат или дават заем, и ако гледайки каза, че да така ще даде парите, тогава другата страна обвинява. Ние Ахмади за едно мирно общество казваме на света, тогава ние във всяко нещо да опитваме да има мир в обществото. Последователите, те в своите как те имаха отношенията, един пример ще ви дам от една случка. Аз Абу Катада за него разказват, че един мусулманин, че имаше да дават заем. Когато той отиваше да взема парите, той скриваше някъде. Един ден той отиде и неговия син каза, че той е в дома. Той каза, че аз знам, че ти си в дома, затова не може да скриеш. Излизай навън и говори с мен. Това, когато той излиза навън,
Той каза, защо скриваш от мен? Той каза, истина е това, че аз в тези дни съм в много проблеми. Нямам пари аз. Аз нямам нищо. Затова има този проблем, че имам семейство и много деца имам и трябва да ги нахраня. Тогава Абдул Кутада каза, да наистина е така, както ти казваш. Той каза, кълня се в името на Бога, имам това състояние. Тогава той прощава целия заем на него. Това е този пример, който вярващите за един за друг с мекост и така да разпространяват братство, така ще има мир. Но в това но то там има състоянието, на което да дава заем. Той не беше инат, нямаше инат. Той се срамуваше и че той се срамуваше, че нямам възможността да давам този заем. Затова той скриваше. Но не каза, че няма да ти дам. И в нашето време има такива неща, които са обратно за това, че те вземат заем и те искат да показват, че не взехме това. Затова мирно общество ще има, когато двете страни ще опитват, който дава заем или който има право и той улеснява работа и онзи, който трябва да се връща заем и той трябва да обратно даде заем и той да има, че той се срамува и да има тази болка, че аз трябва да давам обратно този заем. И в влизайки в бейт на обещания Масия алейхиссалам, ние трябва да чувстваме така. Каза дали даде улеснява или да не улеснява. Или казва, че да дадете заем или да не. Онзи човек, който трябва да вземе своето право, той да бъде мек. И онзи, който да се връща това право, бъдейки справедливост, той трябва да опитва да се връща тези пари. Да не се обръща право и да показва инат. Една случка, хада Муслим от втория халиф разиятаран казва, че той каза, че имаше жалба срещу един човек, че той взел една къща за найем. Онзи човек, който е наймател, той беше в армия и в година. Той идваше в Кадиян за няколко дни. Аз Муслим от разиятаран каза, аз му казах, че ти си работиш в армия, само за 15-20 дни идваш, ти можеш да живееш в където живеят гости, или можеш да живееш при някой приятел. Тук няма място, няма. Ако ти се изгониш на когото си дал под наем своя къща, тогава той ще има проблеми. И сахаба последователи дадоха своите къщи на онези хора, които приселили. Но той, когато идваш, който живееш тук 11 месеци, 15 дни, ти трябва да изгониш само за 15 дни на него. Моите тези думи действаха на неговото сърце. Той каза, че Хазур, вие наистина истина казвате. Аз му дадох проблеми, това е моята грешка. Но трябва да питате на този човек, че той от 9-8 месец не е платил найма. Заради това, че аз трябва да изгоня от къщата си. Затова аз казах на онзи човек, че това е, ти си на право място, че ти не вършиш грешка.
И онзи човек то казва, че не казва, че той не е платил найм за къщата. Той каза, че аз тогава имаше много онзи човек, който беше наймател. Аз се опитвах той да умеква, но той каза такава нещо, където аз мълчих, нямах отговор. Ако друга страна щеше да плати пари, тогава аз бях победител. Каквото исках да решавам, това трябваше решението. Но онзи човек не е платил найма си и така той искаше да живееш в тази къща. То живее. Тогава той каза, че моето състояние така стана, както казват, беше един патан, той е слушал от някъде място, че ако някой ще рецитира калема, той отива направо в рая. Той е взел на един хинду да рецитираш калема. Доказа, че аз съм хинду, аз хиндуист, аз няма да рецитирам. Ако рецитира иначе, ще убия. Тогава той каза, че казвай. Той каза, ти трябва да рецитираш, аз няма да казвам. Той каза, че аз не знам калма какво е. Ти си мусулманин, ти трябва да казваш какво е калма. Ти трябва да казваш. Патан каза, че аз не знам. Днес много беше добре, че ти да рецитираш днес калема, да отиваш в джанат. Той каза, че така. Аз посветвайки на наймател, когато неговото сърце умеква и когато той отговори, моите думи, аз мълчих. Ако другата страна беше направо и щеше да платил тези пари, тогава наймател беше много добър. Затова вярващи винаги трябва да дават правото на другите. Това не само да случка тези неща, които отиват в каза или представят пред халифа. Тогава с истина трябва те да знаят. А не това, че след това те да казват на халифа и той да се срамува. Пазете той да се срамува. Че много такива има, онзи човек да взема право, че ако да казваме, че той да умеква, но онзи, който трябва да даде право, неговото пример не е добър. И тогава те също казват, че те не са меки с нас. Пророк саллалаху алейхи ва саллям за това, че как да има добро, хубаво място, какви неща са нужни за красиво общество, как да има пари мусулманите хубаво общество и девете групи как да изпълняват правото на другата група. Няколко думи ще ви представя. То е на едно място за своите отношения, който ще да бъде мек. Той дава молитва, се моли за него, който улеснява, нека Бог да бъде милостив с него, когато той купи или продава и когато той казва неговия заем да се върнат другите и онези, които улесняват, давайки блага вест и показвайки на другите, той каза, че Бог един човек влязъл в рая, който когато купувайки и раздавайки и вземайки заем и давайки заем, който улеснява тези неща, само заради това той ще влиза в рая. И в една традиция пише, той каза, онзи човек, който не може да дава, се връща заем и той прощава на него или улеснява за него. И тогава, когато има сянка на Бога само и няма друга сянка, тогава Бог ще му даде под закрилата си, сянката си, ще дарява на него.
И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за прошката, как Бог прощава, че един търговец даваше пари на другите хора. Когато той гледаше, че един човек е беден, той казваше на своите работници, че да не гледате на него. Може би Бог ще прощава на нас. Той каза, заради негова тази работа, Бог прощава на него. Онзи хора, които имат възможността, те трябват, колкото е възможно, те да бъдат меки и улесняват, а не правят кафги и да отиват в да харчат време и пари в съди. Не само ислям казва това, че онзи, който е дал пари, той да бъде мек. Ислам прави такава общество и на всяка страна се обръща неговото задължение, вниманието им, че където изчезват омраза на хората и да има мир. Затова онзи човек, който трябва да дава пари, на него ислям също казва, Хазрат Муслим Мауд разияллаху дава този пример. Има много други примери, че ако няма проблем, че не дава се връща пари, хората не се връщат пари за такива хора. Системата няма да стане на тяхната страна. Ако така ще бъдем с такива хора, тогава онзи, които вземат правата на другите, те ще бъдат свободни и няма да има мир. В общество има кафки и проблеми. Обещания Масия алейхиссалату вассалам в своите условия казва едно условие, че да няма раздор в света. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям затова също посвети на нас. В една традиция пише, че той саллаллаху алейхи ва саллям каза, че онзи, който е богат, той не улеснява на бедния, тогава той е един жесток. Ако вие да вършите така, че ако някой не дава пари обратно, тогава трябва да вземете пари от него и да давате на другите. Тук няма мекост. Няма да улеснявате, защото той има пари и да се връщат тези пари. Както ви казах, ако така няма да правите, тогава тези хора, които вземат парите от другите хора, те ще имат кураж. И така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че който трябва да се връща пари, неговото уважение и Коран Бог казва, че трябва да накажете на такъв човек. Такава системата на джамата, да наказваме такива хора, когато те не правят така. Когато каза решава, когато не подчиняват хората и вземат правата на други, има наказание, тогава те не трябва да въздигат шум, че няма мекоста с нас. Бог и неговия пророк казват, че има право на системата да наказват такива хора. И така и съдия и властта на страната наказват такива хора. И така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям предупреждава такива хора, който той каза на тези хора, които не връщат парите, че онзи човек, който не се връща пари и взема правото на другия човек, онзи човек, който е взел пари, ще се връща на хората, че който това намерение взел заем, ако той иска да се връща пари, тогава Бог ще помогне на него той да връща тези пари. И онзи човек само заради това да взема пари от другите да ги яде, тогава Бог ще унищожава на него. И ако добро намерение има, тогава
Бог ще даде възможността той да се връща тези пари. Или в сърцето на онзи човек, който дал заем, то негото сърце ще умеква. Но ако намерението не е добро, тогава Бог също ще наказва на него. Пророк саллалаху алейхи ва саллям обикновено не правеше джаназа на такъв човек, който трябва да имаше да раздаваше обратно пари. И от неговото имущество и парите, ако няма да има толкова пари да се връща. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям също се молеше, когато се връща пари, и така той казва, че то не заем и неверието са равни. Един последовател каза, че слушах на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че аз от заем и от неверието искам обещето на Бога. Един човек каза, за заем е равен за неверието. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям отговорил, да. Затова обяснявайки една традиция от Айша разияллаху анха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в молитва се молеше така, че о моя Бог, от греховете от заем искам твоето убежище. Някой каза, че нашия пророк, вие от Бога толкова искате убежище за заем. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че човек, когато трябва да дава пари на другите, той когато говори, той лъже, и когато прави договор, обещава, той не изпълнява своето обещание. Затова искам убежище на Бога. И онзи хора, които вземат заем, те трябва да пазят себе си, да не вземат заем, и ако взеха, тогава трябва да дадат внимание да се връщат този заем. И за правото, и това е равно да връщат този наем. И с добро намерение да се дадат мисля за това. След решението на каза и съдия, и ако те искат да прощават, тогава на другата група те казват, че да прощават. На когото те трябва да връщат пари, само той може да прощава. Както пророк саллаллаху алейхи ва саллям казва. Затова членовете на джамаат да се връщат внимание за това. За заем да се връщат. Муслим Мауд разияллаху анху каза едно нещо. Ако хора, които искат да се връщат парите, ако той ще изпълнява тези думи, той каза, че много трябва да искат, търсят прошка от Бога. Друго да не харчат пари тук и там. Много хора за това вземат заем, че те имат много желания, за това те вземат пари под заем. И трето той каза, че ако има една стотинка, веднага да се връщате на онзи човек, за малко да се връщате от когото взехте пари. И колкото е възможно, че след своите харчане на пари, колкото да се връщате пари, веднага да се връщате. Да се събирате пари или направо давате малко, но трябва да престеснявате за това. Ако малко пари се съпъстяваше и спестявате с болката, и така да се връщате пари под заем, който взехте. Някои хора вземат пари за да харчат големи коли. Някой е писал, че аз имам кола, но другата кола харесвам. Нямам пари, мога ли да вземам заем от банка? И ако един път той ще вземе, тогава много трудности ще има за него. Затова тези зели желания, от тези зели желания пазете себе си. И така има много хора. Те правиха бизнес, те са млади, нямат умет, и така взеха парите от хората, и нямаха опит, и нямаха успех в бизнеса, тогава имаха много пари, и така много парите взеха от хората. Такива хора,
те трябва да бъдат внимателни. И онези хора, които дават, и след това те да имат жалби, първо те трябва да дават заем в бизнеса, ако искат да дават пари. Защото техните пари изчезват и онзи човек, който взел пари, той също тези хора вземат пари с лошо намерение, те не са хубави хора, тогава има жалби в съдия. От тези неща ние трябва да пазим себе си, че едно мирно общество винаги да има при нас. Нека Бог в нашия живот, в истинските вярващи и да правим мирно общество и тези добри морали и характер, който има, на който обещание Масия алейхиссалату вассалам искал от нас, които са написани в Корана, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям е обръщал внимание към това ние да правим така, както той е казал на нас. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله